Здравейте, приятели на Gameplay България, аз съм Жоро, а вие сте с Позаявка. Този път играем Star Wars Republic Commando, една наистина доста добра игра и като цяло историята е завладяваща. Играта е разработка на LucasArts, както всички останали заглавия от поредицата. И ние тук взимаме участие от един от елитните части, така да го кажем, отряд Делта, който се състои от клонинги на републиката. Така, тук какво правим? Да, можем да си напълним кръвта. Само да видим как беше. Да, със задържането на F. Така, играта не е никак тежка, тръгва на компютри от сорта на 512 мегабайта RAM, 2 GHz едноядрен и 128 мегабайта видеокарта. Така. Играта предлага доста чист интерфейс, което наистина е страхотно. Виждаме, това е First Person Shooter. Гледаме по-точно от лицето на нашият герой. Виждате, ние сме с шлем в момента, което мисля, че може да се изключи от опциите. Интерфейсът също е доста опростен. Виждаме единствено на нашия екран долу, виждате тези двете зелените индикаторчета, това е нашата кръв. Общо взето и на оръжието си пише колко куршума имаме. Това кръгче с стрелкичката ни показва на къде трябва да вървим. Съответно, няма как да се загубим. Мен лично много ми допада играта. И благодаря за заявката, между другото, понеже ние бях играл от страшно много време. А наистина си заслужава да се превърти. Малко проблем имаме тук с тези роботи. Понеже мерникът е малко странен. Но всичко е до свикване. Тук виждате с цъкането на E пускаме един вид меле атака. Така. Да видим сега какво ще стане. Доста ожесточена война. Извинете, сега ставам просто. Усът може би ми е малко странен. Ето отново. Врагове. Получаваме чекпоинт, което наистина би ни било от полза. Ето ги още. Един момент. Хоп. С меле атаката просто се свършва много по-бързо разправията, отколкото с обстрел. Направо смятам, ето така, да процедирам. Здравей! Охо! Е, от тези летящите, които са като мухи, са доста гадни и трудно умират като цяло. Момент. Така. Страхотно. Имаме и 5 гранати. Тя ги виждаме точно над индикатора за кръв. Така. Много е добре. Ако желаете да има поредица на играта, пишете в коментарите. Няма да е точно сега, но след когато завърша примерно Mirror's Edge или някоя от другите ми активни поредици, на драго сърце бих я поел, понеже наистина играта си заслужава. С десен бутон на мишката фърляме граната. Сега трябва да фърлим една граната вътре, за да го взривим. И по този начин продължаваме по нашия път, иначе няма как да минем. С C клякаме. Нормалните бутони за всяка една шутер игра се използват и тук. Нямаме нужда да се зареждаме. Уоу. Какво беше това? А, това е от нашите хора. Единственият минус може би е, че патроните свършват доста бързо. Но все пак играта е страхотна. Добре, направо ги ръшвам, няма какво да ги чакам. Ето и този тук. Имаме 3 гранати още.
Какво беше това? Даваме заповед да се заложи тук експлозив. Остават 7 секунди. Нашият човек какво прави там? Аха. Еми ще го взривим. Ето ги тези като мухи, които изглеждат. Добре се справихме. Добре се справихме този път. Ами сега. Ха. Да, ето. Нека побързаме, понеже... Да, те пък го убиха. Доста неприятности можехме да си имаме с този приятел. Така. Зарежда нова глава от играта. И тук, доколкото помня, щеше да има сериозен огън открит. Само да видим точно какво се правише. Ето ги, ето ги, да, така. Добре. Нашите хора отново са тук. Трябва да взривим и тази врата. Да си заредим патроните. Подпалихме се, но нашият костюм е огнеопорен. Ще му отнеме 10 секунди да зареди каквото му трябва всичко. И просто ние си горим доста стабилно. За Бога. Така, нахлуваме. Оп. Нашия човек се бие с тази хлебарка. Кечмания 27 ли, коя се пада. Така. Добре. Ще отключим сега тази врата. И като цяло моите впечатления от играта са наистина много добри. Няма от какво да не е доволен човек. Все пак Star Wars е една велика поредица. Просто класика в жанра. Няма две мнения по този въпрос. Няма човек, който да каже, че това не става като игра. Така нататък. Трябва да си пълен малумник, че да кажеш, че това не става. Просто и филмите, и игрите са на страхотно ниво. Така. Тук мисля, че този приятел, който убих преди малко, се разминах на косъм. Една граната може би няма да помогне, както видяхте. Добре. Изпратим отново някой да отвори вратата. Ето го нашия човек, как се казва. А не, това е този, който ремонтира и залага такива експлозиви. Така, фиксър и скорч. Мисля, че сме готови. Ето ги отново. Не, обърках. Мислих, че имам зум и се обърках. Нямаше никакъв ефект. Виждате, оръжието няма прегряване. Съзревяването на тези лампи, така да го наричем, просто един вид си помагате доста чрез тяхното избухване. А моят екип тук помогна доста за преодоляването на тези единици. Но някой отново стреля. Така. Аха, ето ги. Канто папа. Вижте сега, ето, видяхте. Просто колко бързо си решихме проблемите. Да. Един пълнител за двама. Взривяваме самолетите. Готови сме. Видим какво ще ни предстои сега. Виждате, навсякъде има вражески единици, което е просто страшно. С хик спускаме нашето нощно виждане, понеже ако не го активираме, обречени сме. Да, виждате, патроните свършиха, започваме с пистолетът.
Тук мисля, че имаме неограничени патрони. Виждате колко повече време ни отнема. Така, да пробваме ето така. Ага, ние го заложихме. За Бога! Ела, ела. Няколко пъти в каската. Хайде. Така. И да видим сега какво ще стане. Мохито. А, да, тук има амуниции. Ще се възползвам от това и гранати си взех. Къде за Бога изчезна? Както и да е тук. И общо взето това е играта. Мисля, че е достатъчно това представяне. Наистина няма да сгрешите, ако я пробвате, макар че силно се съмнявам някой да не е пробвал играта. Това беше от позаявка. Надявам се този епизод да ви беше интересен. Абонирайте се, гласувайте, коментирайте и очаквайте съвсем скоро следващите епизоди от поредицата. До чуване и приятен ден!